Значи, тук се казва, имайте същия дух. Или същото поведение, същото отношение. Значи, тук вече ние говорим не само за присъствие, но за характер. И когато казва, ако Божия дух присъства вътре във вас, вие сте духовни хора. Това означава, че твой дух е новороден. Ти си духовен човек. Самия Божий дух, идвайки вътре в тебе, той те съживява духовно. Ти вече си духовна личност. Духът ти е жив. Казва, ти си духовен. Обаче казва, може Божия дух да живее вътре в твоя дух, но ти да не му позволиш да промени твоя характер, т.е. твоята душа, и ти да си останеш плътски. Защото вика, но ако някой няма Христовия дух, той не е негов. И ето защо на времето, преди доста години, аз съм бил дете, още тинейджър, имаше един стар, той тогава не беше толкова стар, но председател на 50-ния съюз. Ангел Динов се казваше, брат Ангел Динов. След него беше брат Чернев, нали, после дойдоха брат Зарев, Динко Желев и така нататък. Обаче аз си го спомням. Ангел Динов. Той беше хубав човек. Имаше хубаво сърце и обичаше хората, обичаше Бога. И него си го спомням единствен, да ви кажа честно, че той обикаляше цялата страна. Обикаляше си района. Той беше председател, обаче обичаше всеки месец той си обикаляше и си ходеше да си посещава църквите. После другите вече няма да коментирам. Нали? Той като идваше, обичаше баща ми, бяха така близки и много пъти идваше, отсядаше у нас. И си говореха и аз съм ги слушал. Обичах да ги слушам, като си говорят по духовни въпроси. И си спомням, че той вика, брат Нено, защото баща ми така се казваше Нено. Той вика, брат Нено, едно не мога да разбера. Защо вика нашите вярващи се вика, също тази поговорка важи за тях. Вълка козинът си променя, нрава ни си минива. Що така тия хора, вика? Години, вика, ходят на църква. Брат, сестра, ама вика, и злоба има, и омрази, и зависи, и клеветничество. И тогава не е имало знание относно дух, душа и тяло. Тогава ние явно не е имало това разбиране, знание за обновяването на ума. Не сме го разбирали това нещо. Ние сега сме много привилегировани, но и отговорността не е много голяма, защото сега знанието се увеличи много. Според книгата на пророк Даниил 12 глава, там се пише, че знанието за тази книга ще се увеличи. Днес имаме много дълбоки откровения върху Словото. Само преди, може би, 3, 40 или 50 години нямаше такова нещо. На много по-плитки води газехме тогава. Много по-плитко се проповядваше на времето. Сега имаме много по-голямо откровение. Обаче, нали знаете, този, който много му е даден, много ще бъде бит, ако заслужава бой. Този, който по-малко му е даден, по-малко ще бъде бит. Така че отговорността ни е много голяма днес. Това, което ни е поверено, да можем ние да го съхраняваме и да го практикуваме, да го живеем. Защото това слово ни е дадено да го живеем, да го практикуваме. Помните какво е записано в Евреи 4 глава 12 стих? Божието слово казва е живо и деятелно. Нали, то не е мъртво, то е живо. И ето защо, когато това живо слово влезе вътре в теб, ако влезе вътре, то те съживява. Ти не можеш да стоиш вече мирно. То започва, казва той като двостърмеч, то пронизва до разделяне духа и душата. Изведнъж ти започваш да разбираш кое е духовно, кое е душевно. Казва, продължава, пронизва и ставите и мозъка и разделя и издирва тайните помишления на сърцето на човек. То ти изобличава, изкарва наяве всички скрити неща. Говорим за Божието слово, което идва под помазанието на Святия Божи Дух. Той е живо. Ти не можеш да останеш така индиферентен към него. Да отидеш и да кажеш, слава на Бога, днеска нахранихме се. Това да не е ресторант. Нали, нахранихме се, много хубаво така слово, много хубаво нахранихме се. Ти хубаво се нахрани, ами какво ще правим сега? Защото безплатна вечеря няма, нали знаеш? Така че тук много ясно е казано, брати и сестри, че ние не сме плътския духовни, ако живее в нас Божия дух. 9 стих. Но ако някой няма Христовия дух, той не е негов. Значи ти можеш да бъдеш духовен и пак да не си негов. Да не му принадлежиш, с други думи. Просто да си плътски, да принадлежиш, а пък ние знаем целият свят къде лежи. В лукавия. Значи, вижте колко е страшно това нещо. Да си християнин, новороден, духът ти да е новороден, Божия дух да живее вътре в тебе, а ти да си предиш на Сатана. С мислите си, с емоциите си, с чувствата си, с желанията си, с мечтите си, с въображенията си, с похоти и страсти, принадлежиш на дявола. Що? Защото не си позволил
Това слово да се вселява богато в теб чрез пълна духовна мъдрост. И ето сега ние тук стигаме до тази молитва на апостол Павел. Той в послание към ефесяните има 2 молитви, които е записан. В Филипяни има 1 молитва. Вижте, сега ще ви прочета тази, която е записана в 3 глава 14 стих. Ефесяни 3 глава 14 стих. Затова прекланям коленете си пред Отец нашия Господ Исус Христос. Значи трябва да прочетем предишните стихове, да разберем за какво. Казва за това. Но аз сега специално се концентрирам върху молитвата, да видим за какво се моли Павел. И той казва, аз прекланям коленете си пред Отец на нашия Господ Исус Христос, от когото носи името си всяко бащинство или отцовство или семейство, различните преводи по различен начин са го записали, на небесата и на земята. Защо той прекланя коленете си? Защо той се моли? Казва, да ви даде според богатството на славата си, да си утвърдите здраво чрез Неговия дух във вътрешния човек. Във вътрешния човек. Кажи вътрешния човек. Ти имаш вътрешен човек. Това е твоят дух, новороден дух. Това е истински човек. И той казва, аз прекланям коленете си и се моля на Бога да ви даде според богатството на славата си, да се утвърдите здраво чрез Неговия дух във вътрешния човек. Да се всели Христос във вашите сърца чрез вяра. Христос значи помазаник. Значи да се всели помазаното слово вътре във вашите сърца. Чрез вяра. Защо? Та вкоренени и утвърдени или основани в любовта. Да бъдете силни, да разберете. Тук изобщо не става въпрос за интелект. Значи, за да можеш да разбереш нещо, какво да разбереш? Нещо, което идва от духовния свят. Нещо, което идва от друго измерение. Той казва, аз се моля на Бог да ви даде чрез богатството на славата си да си утвърдите здраво чрез Неговия дух във вътрешния човек. Значи ние не можем да се утвърдим, да станем духовни, ако Святия Дух не ни помогне. Святия Дух само може да ни помогне. И той казва, и аз се моля да се всели Христос във вашите сърца, или когато става въпрос за сърце, в Библията става въпрос за дух. Духа, най-вътрешното на човек. Това е сърцето. И той казва, словото, помазаното слово да се всели вътре в духа ви. Имаме нужда от това. Защо? Ами казва, за да може вкоренени и утвърдени или основани в любовта, да бъдете силни. Значи ние придобиваме вече сила, която идва от друго измерение. Тук вече не е някаква физическа сила или умствена сила, умствени способности. Не. Това е вече съвсем различно нещо. Казва, за да разберете заедно с всичките светии какво е широчината и дължината, височината и дълбочината. Значи, виждате ли, че духа има дълбочина, широчина, височина, дължина. И да познаете Христовата любов, която превъзхожда всяко знание, за да се изпълните до цялата Божия пълнота. Значи, виждате ли, че ние можем да имаме Христовата любов и да ни я познаваме изобщо. Да нямаме тази интимност. Това значи да познаваш. А не просто да имаш знание относно нея. Казва Библията, Адам позна жена си Ева и тя зачена. Значи тук става въпрос за интимност с самото божество, защото Бог е любов. Той казва, вие трябва да познаете Бог и Бог да ви познае. Просто вие трябва да се съедините с Него. За да станете, казва, от плътски духовни. За да станете от плътско мислещи, духовно мислещи. С други думи, да почнете да бъдете адекватни към духовния свят и да се включите в този поток на откровение на знание, което е навсякъде около нас. Вижте, брата и сестри, аз съм сигурен, че с това се съгласите, защото това го имате като знание. Тук ви казвам около нас гъмжи от вълни. Те са невидими. Тук има радиовълни, телевизионни вълни, има за GSM-ите вълни, от космоса идват отгоре, от сателити става въпрос. Гъмжи от информация в въздуха около нас. Ние не го виждаме. Обаче, ако имаш подходящ приемник, так ще ги фаниш тия вълни. И вижте, тук този телевизор, ако му пуснем един телевизор, и бам, и почва да ти прожектира тук. Пускаш някакво радио, почва да ти свири, да ти пее. Телефонът ти звъни, говориш с някой от татък океана. Представете ли си?
И викаш, бре, какво става тук? Обаче в същото време, без всички тия приемници и предаватели, нищо не може да направим. Обаче те така са устроени, че да могат да приемат информация. Значи апостол Павел казва, вие имате нужда, казва, да започнете да се включите в небесните вълни и да приемате информация оттам. Защото Духа знае всичко, даже и Божите дълбочини, пише го. Значи в 1 Коринтияни, във 2 глава, 9 стих казва така. Това, което око не е видяло, ухо не е чуло и на човешко сърце не е дохождало, всичко това Бог е приготвил за тия, които го любят. Не става въпрос за един ден, като идем там горе. Става въпрос, че има духовна информация и духовни неща, които се случват, които ние не знаем. Казва това, което око не е видяло, ухо не е чуло и на човешко сърце не дохожда. Защо? От друго измерение това. Но то е реално. Казва, всичко това Бог е приготвил, т.е. то е на разположение за тези, които го обичат. И сега, добре, той е на разположение, ама как да се ползваме от него? Как да се ползваме? И тогава 10 стих казва, а на нас Бог откри това чрез Духа. Значи, виждате ли, всъщност нашия приемник и предавател е Духа. Духа с голяма буква. Значи, какво трябва да почнем да развиваме взаимоотношения с Святия Божий Дух? И Святия Божий Дух, който е Духа на истината, ще ни опътва във всяка истина и ще ни изявява за идните неща. И чрез дарбите на Духа, което е проявление на Духа за събран за обща полза, ние можем да получаваме слово на знание. Това, което става в невидимото, което ние не знаем, което хората не знаят, но ти го знаеш. Почваш да можеш да получиш слово на мъдрост, което е откровение за бъдещето. Може да получиш дар вяра, която е свръхестествено действие на Божия вид вяра и може чрез нея да върши знамения и чудеса. Разбирате ли, всичко това е проявление на Духа. И ние можем да сътрудничим с Духа. Ние трябва да сътрудничим с Духа. Обаче, за да сътрудничиш с Духа, трябва да отидеш на неговото ниво. Не можеш да го сваляш на твоето. Ти трябва да искаш да се качиш на това ниво. И затова казва апостол Петър в своето второ послание, в 1 глава, в 5 стих. И казва, поради самата тая причина, положете всяко старание и пребавете на вярата си добродетел. На добродетел си благоразумие. На благоразумието себеобоздание. На себеобозданието твърдост. На твърдостта благочестие. На благочестието братолюбие и на братолюбието любов. Защото вика, ако тези добродетели се намират у вас и изобилстват, те казва, не позволяват да бъдете безплодни, бездейни относно познаването на нашия Господ Исус Христос. Но ако вие ги нямате във вас, вие сте сляпи и късогледи и сте забрали, че сте изкупени от старите си грехове. Значи имаме наша част. Той века, ето сега, вярата ви е дадена. Нали? Бог ви е дал вяра. Всеки има мярка вяра. Никой от тук стоящия, който е новороден, не може да каже, аз нямам вяра. Ако го каже, си лъжец. Ама вика, аз имам, ама не ми достига. И това е лъжа. Имаш достатъчно вяра. Същата е като на апостолите, като на Исус. Той, апостол Петър, казва, вие имате еднаква с нас скъпоценна вяра. Същото качество вяра. Само, че ние практикуваме, ние използваме. Защо? Защото сме повече плътско мислещи. Плътско настроени. В плътта вяра не ти трябва. Духа оперира във вяра. Духа оперира в невидимото. Плътта оперира във видимо, там вяра не ти трябва. Ти сетивата регистрират фактите, те това се интересуват. Как се движим ние в естественото? Мирис, вкус, слух, зрение, допир, 5 сетива. И ние така се движим, и така се ориентираме. Чрез обоняние, чрез зрение, чрез слух, чрез вкус, чрез допир, просто ние така се ориентираме. На нас вяра не трябва. Обаче на духа му трябва. И ето защо трябва да бъдем духовни и да се интересуваме повече какво става в духа. Това нещо няма как да стане. Само, Господи, откри ми, Господи, откри, ще откри, Просто Бог иска да види, че ти наистина си решил да станеш духовен човек. Той ще помогне. Ето защо апостол Павел се моли за ефесяните. Има 2 молитви. Едната е в 1 глава от 15 стих надолу, другата е в 3 глава от 14 стих надолу. Ние току-що я прочетах. Той казва, аз се моля да може Бог, казва, чрез богатство на твоята слава, да ви даде чрез Неговия дух да се утвърдите във вътрешния човек, да бъдете духовно мислещи хора. Нали Исус за това дойде да ни спаси? Нали истинското покаяние? Вижте, имаме няколко доктрини библейски, основни, които са записани в Евреи 6 глава.
И там автор на Евреи казва, че ние трябва да се стремим към това, което е зряло, без да полагаме отново за основа покаяние от мъртви дела, вяра в Бога, учение за кръщение, за ръкополагане, за вечния съд. Виждате ли, просто там ти изборява основни доктрини или основното учение, Христовото учение, което всеки един от нас трябва да го знае. И той казва, че това е толкова важно и фундаментално, че всички трябва да го знаят. И ето защо казва, сега трябва да се стремим към нещо, което е зряло, без да полагаме отново за основа. Значи ние трябва да имаме тази основа положена. А имаме ли? Ако ние не знаем нищо за покаянието или знаем много малко, ако ние не знаем нищо за вярата в Бога, знаем много малко, ако ние не знаем нищо за ръкополагането или за кръщението, за видовите кръщения, вика, знам, има си, вика, има си водно кръщение, има си духовно кръщение. Има 4 вида кръщения, приятели. Имаше Йоаново кръщение, което също беше водно, след това има кръщение в името на Исус, което е различно от Йоановото. След това имаме духовно кръщение и имаме кръщение на страдание. Исус каза, имам кръщение да се кръсти, колко се отеснявам, докато се изпълни. И когато каза на завидевите синове, вие може ли да се кръстите с кръщението, което аз се кръщавам? Те казаха, можем. Той каза, добре. Щом го искате, ще ви го дам. И те умряха много жестоко. Кръщение поначало означава потапяне, но сега не говорим за тези неща. Така че искам да ви кажа, ние трябва да ги знаем тези неща. Те трябва да сме фундамент в нашия живот. И върху тях да градим. И вие знаете, че на последните години, особено на последните години, едно от най-разпространените занятия или такива трудови, не знам каква дума да употреба, хората, които, това е строителството. Искам да кажа, че много разпространено е строителството като вид работа. И ето защо винаги Бог използва такива неща. В Словото си използва нещо, което е свързано с строителство, с земеделие, примерно да речем, такива дейности, които са ги извършвали, за да ни стане ясно. И затова той говори за това, че всеки един от нас трябва да бъде фундаментиран, трябва да има основа. Павел обяснява това нещо в 1 Коринтияни в 3 глава. В 10 стих той казва, според дадената ми от Бога благодат, казва, аз като изкусен строител положих основа, но друг гради на нея. Значи той казва, че ролята на апостолите, на служението апостол е да полага основи. И казва, че според дадената ми благодат, която е от Бога, казва, аз като изкусен строител положих основа, но друг гради на нея. Нека всеки да внимава как гради. Защото никой не може да положи друга основа, освен положената, която е Исус Христос. И тогава казва, че един гради на основата, която е положена, злато, сребро, скъпоценни камъни, а друг дървета, сено и слама, казва, всеки му работа ще бъде изпитана, каква е чрез огън. Значи, всъщност, ние трябва да имаме основа. Ние трябва да имаме здрава основа, фундамент, върху който да градим. И вижте какво ми направи впечатление тук. В Лука, мисля, че беше, да. Така. Лука 6 глава, от 46 стих до края. Това са думите на Господа и казва, и защо ме зовете Господи, Господи, а не вършите това, което казвам? Всеки, който идва при мен и слуша моите думи и ги изпълнява, ще ви покажа на кого прилича. Прилича на човек, който като построи къща, изкопа и задълбочи и положи основа върху канара. И когато стана наводнение, реката се устреми върху тая къща, но не можа да я поклати, защото беше здраво построена. А който слуша и не изпълнява, прилича на човек, който е построил къща на земята, без основи. И когато върху нея се устреми реката, на часа рухна и срутването беше голямо. Същото нещо го има и в Матея в 7 глава, от 24 стих надолу. Всеки, който чуе тия мои думи, ги изпълнява, се прилича на разумен човек, който е построил къща на кара. Обаче тук ми направи впечатление, казва, всеки, който идва при мен и слуша думите ми и ги изпълнява, ще ви кажа на кого прилича. Прилича на човек, който като построи къща, изкопа и задълбочи. Какво значи изкопа и задълбочи? Значи той започна да копае основи, докато стигне до твърдо. Какво означава това в духовно отношение? Трябва да махаме пластове, преди да основем живота здраво на канарата.
Коя канарата? Нали Христос? Ако искате, участвайте. Нали, аз не говоря на моми, говоря на хора, които участват. Изморени ли сте? Или няма кислород? Хубаво да се научим да участваме, брата и сестри, защото да ви кажа, ако застанете на моето място тук да видите, ако ви погледнат някои погледи, които са леко замрежени, примерно, или някои, които са с измъчени физиономи, уморени, или някои други просто само стоят така те гледат, си едно, че просто нещо в момента ги няма. Не е приятно, нали? Не се обиждате. Вижте, ние трябва да си взаимодействаме. Защото ще ви кажа, проповедниците, които и да са те, са хора. Правя едно леко лирическо отклонение. Проповедниците са хора. И на вас, които нагледате, слушайте добре. Значи, проповедниците са хора, те имат чувства, емоции, мисли, преживявания. Сега, ако ние сме мъдри и ние знаем, че в момента той е проповедник, като е застанал на това място, защото това място не е случайно място. Тук има ангел. Тук има ангел, Божий ангел, който е изпратен специално да действа. Аз имам мои ангели, Краси има негов ангел. Всеки един, който се качи тук, проповедник от Бога. Има ангели, които са там и му служат. Значи, ако ние сме мъдри, ние знаем, че в момента той човек, който се е качил тук, той се включва, за да може да изтегли отгоре. Когато сме били малки, вие като сте били малки, имахте ли в училищния двор такива чешми, смучихте вода? Смукали ли сте вода от такива чешмички, дето фонтанчета или от някой маркуч, примерно да смучиш вода? Дърпаш, докато дойде водата. Случило ли се? И вие сигурно се е случило, обаче няма как да ми кажете да. Значи, трябва да ви кажа, че по същия начин е, когато ние дърпаме от Бога. Само, че ние не можем да дърпаме от Бога самостоятелно, ние издърпваме чрез проповедник. И сега, проповедника, като е човек, като всички останали, има нужда от насърчение, има нужда от поощрение. Или някои са, не знам, прекалено святи, че викат, аз човеци не четкам. Какво значи човеци не четкам? Ти ако разбираш за какво става въпрос, Библията така си отдаваме почет един на друг. Защо Библията ни казва да си отдаваме почет един на друг? Поради тази причина. Защото представете си, ако съм някой нов проповедник и се притисна нещо и засича, и ще ви вратни кранчето и няма какво да едете и да пиете. И после може да викате, то нямаше помазание. Дали то нямаше помазание или някой му завъртя кранчето? Обаче, ако го стимулираш човека, ако викаш амин, алилуя, слава на Бога, той се насърчава. Насърчава се и може да продължи да дърпа повече и ти ще дърпаш чрез него и ще бъде страхотно събрание. Ето защо ние трябва да се учим как самите ние да съдействаме. Не разбирате ли? Защото на никой не му е приятно просто да говориш на някой, дето нали, само си говориш монолог. И ето защо ви казвам, хубаво е на събрание. Сега, аз не ви обиждам, нали? Обаче ви уча, за да можем да съдействаме и да бъдем благословени, защото каквото дадеш, това ще получиш. Каквото сееш, това ще пожениш. Като сееш насърчение, като сееш благословение, ще пожениш насърчение, ще пожениш благословение. Съгласни ли сте? Добре. Така. Значи, казва, че всеки, който идва при мен и слуша Словото, моите думи казва, и ги изпълнява, ще ви кажа на кой прилича. Прилича на човек, който като построи къща, изкопа и задълбочи. Значи има различни слоеве, които ние трябва да махнем. И трябва да ви кажа, че един от основните слоеве, които трябва да се махнат, трябва да ви кажа, че това са традициите, които за нас, нашия народ ги има изобилно. Значи аз, когато отидах преди 23 години в Раковски, Раковски е католически център на България. Нали, там основната религия, мога да кажа, е католицизма. И всички хора си имат, поне тогава си имаха за вярващи. Сега по-младите по-различно, обаче тогава, преди 23 години, казвам ви, беше... Не знам каква дума да употреба. Сутрин в 5 часа улиците почерняваха от хора. И някои се подиграха, викат черните нинджи. Те не са черни нинджи, там ходят с черно по-възрастните жени, облекани в черно. Всички отиват на сутрешна меса, отиват на молитва. Почерняваха улиците, ви казвам. Сега последните години не го виждам това. Тук там ще видиш някой да крета сутринта с бастунчето да отива на молитва. Той свещеник почна ги гони по едно, много рано идват. Ходиха сутринта рано на молитви. И ето защо католицизма беше силен. Защото имаше хора, които отиват да се молят на тия духове. Те не го осъзнават.
Това си е много сериозно нещо, което ви казвам. Тези хора, някои от тях, които приеха Словото и които станаха евангелски вярващи, нали, дойдоха в църквата, години наред не можеха да се отърват от традиции. Години наред. Даже си спомням първите години, като отидах, то къде смешно, къде жалко, си спомням и то възрастни хора. Една сестра идва: брат, аз съм много ударена от еди кой си. Викам: що? Защото той вика ми, сега не можах да разбера, че нещо изхабило, ама откраднал, не знам, виното. Тя си направила вино. Викам: какво вино ви сестра? Как вика, аз имам толкова лъжи. Но викам, нали, викам за Господен трапез. За Господен трапез, ние си го изпиваме. Ами викам: ти добре ли си, нали сме християни? И колко сме християни? Значи аз виждам, че имаше наслоени такива неща в тях. И трябваше да мине много време, нали, да се проповядва. Библията казва, че словото е чук, който слушава скала. Трябва да удреш, да разбиеш някои крепости. Така че ви казвам, че традициите са един слой, който трябва да бъдат премахнати. Друг слой, това са предразсъдъците. Предразсъдъци. Друг слой, предубеждения. Просто ви казвам, хората са свикнали с тези неща. Ние тук също имаме много предразсъдъци. Какво мислите, че нямаме ли? Ние неща сме възприели от времето, когато сме повярвали, как са ни учили, ние сме си ги възприели и въобще не осъзнаваме, че ние си ги държим тези неща. И когато някой път идваме на църква, алелуя, ти не мислиш това, което се говорим, и това, което си повярвал, това мислиш. И трябва да се мине време да може да се разчупат тия предразсъдъци, тия предубеждения, тия крепости да се разчупат в тебе. И ето защо тук казва, че този казва, който идва да построи къща, т.е. каква къща всъщност ние строим? Какво строим? Апостол Павел казва, че аз полагам слово, друг гради на нея. Нека всеки да ме какво градим. Какво градим? Какво градим? Вижте в Ефесяни 2 глава, какво пише се. Така, в Ефесяните 2 глава ще ви прочита от 20 стих. И тук пише за това. 19. Затова вие не сте вече чужденци и пришълци, а сте съграждани на светите, членове на Божието семейство. И вижте 20 стих. Понеже бяхте съградени върху основата на апостолите и пророците, като краягълен камък е сам Христос Исус, в когото цялото здание сглобено расте за храм свят на Господа, в когото и вие се вграждате заедно в духа за Божие обиталище. Значи, какво градим? Ние градим Божие обиталище, свят храм на Господа. И ето защо тук пише: бяхте съградени върху основата на апостолите и пророците, като краягълен камък е сам Христос Исус. Какво значи това? Това значи, че апостолите и пророците и Моисей, Петокнижно, всички за него писаха. Цялото писание е за Исус. И Стария и Новия завет. Стария завет е пълен с преобрази на Господ Исус. Пълен. Йосиф преобраз на Господ Исус. Авел преобраз на Господ Исус. Данаил преобраз на Господ Исус. Давид преобраз на Господ Исус. Моисей преобраз на Господ. Пълен е Стария завет с преобрази. Във всяка една книга на Стария завет Исус присъства там. В книгата Левит той е жертвен от агне. Просто ви казвам, той присъства навсякъде. Навсякъде присъства. И ето защо имаше такива, които пазиха Моисеевия закон, пък викат: ти не си от Бога, защото не пазиш съботата. И той вика: ако вие наистина пазите Моисеевия закон, казва, би трябвало, казва, да ме познате, защото Моисей за мен писа. Той за мен писа. Вие какво си мислите, че пише за някой друг? За мен писа. Но те не го разбираха това нещо. Така че от посланието към Ефесяните, 2 глава, последните няколко стиха, се казва, че ние сме били съградени върху основата на апостолите и пророците, като краягълен камък е сам Христос Исус, в когото, казва, цялото здание сглобено расте за храм свят на Господа. Сега, и апостол Петър, вижте какво казва в своето първо послание, и там искам да ви прочета няколко стиха. Първо Петрово послание. Втората глава. И така, като отхвърлите всяка злоба, лукавщина, лицемерие, завист и всяко одумване, прави ли впечатление? Прави ли впечатление, че не можем да приемаме чисто духовно мляко, ако най-напред не ги отхвърлим тия неща? И Яков и той казва: преливаща си злоба. И казва: с кротост
приемайте в съденото слово. Значи трябва да има отношение на сърцето. Не можем просто, аз отивам да приема словото. Как ще го приемеш, като си пълен с и гняв, и ярост, огорчение, как ще го приемеш? Не можеш да го приемеш. Ти какво мислиш, че Божието слово е информация? То не е информация, то е личност. И той няма да се съедини с тебе. Няма да се съедини. Това е много сериозно нещо. Вижте, приятели, брата и сестри, това е много сериозно нещо. Може ли, примерно, да речем, един младеж харесва една девойка, като пример го дам. И той отива и почва да я задява и ти трябва да ми стане жена. Има малко поведение и отношение. Ти какво си въобразяваш, че става? Ма не става така. Не става. Ти трябва да имаш поведение, ти трябва да имаш отношение, ти трябва да си внимателен. Ако ти наистина искаш семейство с този човек, ти трябва да го почиташ, да го уважаваш, да си любезен, да си джентълмен, да казваме, да си деликатен, за да може да се съгласи, да общува ти и накрая да ти каже да. Преди да се съединил с този човек. Как ще стане? И ние със Словото на Бога веднага се съединяме. Как се съедини Словото на Бога? Той е личност, как се съедини с него? То не може да имаме вътре и лицемерие, и завист, и отдумничество, и разни други такива замърсящи, и отиваме да съединяваме Словото. Няма да се съединиш, дойде си жив.